доста фрази по Лопатов, общо 30 медала. Още нещо искам само да добавя във връзка с празника на борбата. Както всяка година, така и сега съдиите, които ще свирят на празника, го правят безвъзмездно. Това няколко думи от Генчо Зарев, нашия уважаван съдия. Добър ден. Аз мисля, че е един голям празник за борбата в София, тъй като до сега не знам някъде да се е провело състезание без съдийство и на този празник винаги са присъствали и са ръководени схватките от най-добрите български съдии. Това го казвам български съдии, за мен най-добрите съдии са от София, които ще присъстват на този празник. И тъй като има и награда и за обявяване за най-добър съдия на това първенство, от председателството на Международния съдия Петър Славчев, комисия за 3 съдии, с член от Столична община, от ръководството, ще бъде обявен и най-добрия съдия. Аз винаги съм се радвал и съм присъствал на тези големи празници, те минават на изключително високо ниво. Да се надяваме, че тази година, от година на година, организацията и представянето и на борците и на съдите ще бъде още на по-високо ниво. Пожелавам приятни срещи с журналистите, с борците и треньорите на добър път. Благодаря. Други въпроси, колеги?